си, май. И здравейте, приятели! World of Tanks, лунно планета. Още сме с моя приятел Фифлип. И така, само да знаете, Фифлипо се гневи, че го биха преди път и сега ще става страшно. И така, както виждате, съюзник Фифлипо беше топи, защото не го знам. Той не умря ли, бе? Той не умря в скаличката си остана. Сега ти хакерчето. И така, дами и господа, видяхте, че правихме едно нищо. Само гръмняхме и тум, Фифлипо Горкия го гръмна тум и аз при отскока на играта нещо бъгна, записа в скаличка и така. Опа, току-що разбрахме, че се е потопил в скаличката. Виждал съм някой, дето целяват в скаличката, но той защо тъй? Вижте ги двамата как се мотаят. Интересно ми е това. Айде, нашия отиде. Теге тъма, тото и българче, бе. Думбе. И така, приятели, Реми. Реми, тука оле-мале стана. Това направо срамната фани. И така, приятели, чао до епизод 14.